календарите, най-накрая пристигнах. Ето. След дълго очакване да видим. Оп. Найс лан. Супер. Обичам риболова със съпруга си безусловно. доста оригинална турбичка. Да видим какво има вътре в нея, какво е съдържанието. Хоп! Ето го и календара. Най-накрая календарите на Few Star са готови. Няма да ви показвам какво пише вътре. Под всяка снимка има текстче, както всяка година. Супер яко. Уникална снимка, помежду другото, тази също е яка, изобщо изобщо всички снимки са подбрани доста добре и са много готини. Тази е уникална, това е на Бат Светлио Илиев снимката. Това сигурно е Боби Дългия, страхотна снимка. Той Боби си е фотогеничен, не че Светли толкова може да снима. Помежду другото сме били ученици с него. Стреляли сме с прашки по гълбите и тогава целех повече гълби от него и сега пак хващам повече риби от него. Да се знае. Шегувам се, разбира се. Така. Какво искам да ви покажа? Тези трите за всяка снимка съм получил един календар без пари, но държах да купя специално този благотворителния календар. Както всяка година Few Star имат благотворителна кауза, евалата за което. Благотворителният календар струва 4 лева. Като купите календара, Few Star удвояват парите, т.е. стават 8 лева, има 500 бройки. Надявам се да може всичките да се изкупят, защото каузите са наистина хубави. Сега ще видим каква е каузата. Част от парите ще отидат за риболовен клуб приятели, които наистина се стараят да пазят язовир Искър при Бяла. Радвам се, че парите ще отидат при тях, без значение, че на Искъра съм ходил два пъти, въпреки че ми е близо, не посещавам този водоем. Но винаги съм готов, нали, да се включа в каузата, дори и с 4 лева. Дори и вашите 4 лева са от ползата. Това, че давате 4 лева, не означава, че няма да помогнете. Купете календари, се включете за каузата. Важно е участието. Много хора с по-малко и така се случват нещата. Доста мрежи се извадиха от язовир Искър. Парите ще отидат за техника, с която да може да се наблюдава денонощно и въобще да няма набези и това да стане един от най-хубавите язовири в България. Другата част от парите ще отидат при ЦРО, които ще организират почистване на няколко язовира. Знаете какво състояние са язовирите, имат нужда от почистване, не да те гнус да отидеш и, нали, това е към всички колеги, просто си събирайте бокуците. За да не се налага след това да се събират пари за почистване и да се дават за зарибяване. От сега събирайте снимки за календара, защото мисля половината календар следващата 2019-та да съм аз, така че try to stop me. Подкрепете Few Star, закупете календара, а вие Few Star продължавайте същия дух.